проба. Добър вечер на всички гости и жители на село Мусина. За мен е удоволствие да ви посрещна днес на този празник, който се е превърнал в традиция за нашето село. 134 години от Априлското въстание и битката в Дряновския манастир между четата на поп Харитон и Бачо Киро и османските поробители. Гости на нашия празник са кметът на село Михайловци, господин Петков. Сега давам думата на кмета на село Мусина, господин Христо Иванов, да поздрави всички жители и гости на селото. Уважаеми жители на село Мусина, уважаеми гости, изминаха 134 години от бунтовната 1876 година. Днес за пореден път се прекланяме пред паметта на борците за свобода. Знайни са много от тях, много повече са незнайни. Наш дълг е никой да не бъде забравен, да помним и тачим. Въстанието в Южна България избухва преждевременно. То заварва Търновския революционен окръг неподготвен. Подготовката се извършва главно в селата Бяла черква, Михайловци, Мусина, Дичин, Вишовград и Русаля. В тези села работят патриоти като Бачо Киро Петров, Тодор Левтеров, Аврам Петков Стамболски, поп Петър Драганов, Димитър Георгиев Беляковица, които стават любимци на населението. Усилията им не отиват на празно. На 28 април 1876 г. късно вечерта на сборния пункт в Мусина се събират 191 четници от Бяла черква, Михайловци, Мусина, Дичин, Вишовград и Русаля. По-късно от село Ветренци към четата се присъединяват още 5 въстанника. За войвода на четата е избран поп Харитон, за военен ръководител Петър Пармаков, а за знаменосец Димитър Атанасов Рущоклийчето. Щабът на четата решава, че въстаниците трябва да тръгнат от Мусина същата нощ, за да се съединят с четата на Цанко Дюстабанов край Габрово. Поп Харитон произнася кратка реч през строената чета. 33 родолюбци от село Мусина тръгват след знамето на четата. От тях 23 загиват в Дряновския манастир, 2 биват убити край село Царева ливада Габровско, 3 се завръщат живи и здрави, но са открити изгорени в коминските дупки в местността Бърдото и само 4 от въстаниците дочакват освобождението на България. Лозунга на въстанието е свобода или смърт. С ясното предпочитание на свободата, а думата смърт е за да се изрази готовността да се плати високата цена за свободата и предпочитанието на смъртта пред робството. Времето няма да заличи спомена за стореното от нашите славни предшественици. Саможертвата на мусинчани по време на героичната борба е видяна и оценена. Затова днес сме тук, за да оставим като признателни потомци свежи светя и да сведем чела пред паметта на героите, които се изправиха срещу омразните поробители, за да защитят своето село, своя дом и правото на своя живот. Благодарността ни е огромна.